different places we can find our own. 'Cause this is what a fair was for. Escape is only through the door. Vecera irato, vecera irato, vecera irato. Moribonga is inside. Nasita pita, nasita pita, nasita pita. Благодаря ви за всичко, чао, хубав ден. Беги. Радостина, ти прости ги правиш от... Пак ли се плези? Без коментар. Без коментар. Добре, с Ердиката сме и отивам да взимам подарък за майка ми, която днес навършва 45 години и ще й прави знана до вечер. И всички да влезете да гласуват за мен за мача на звездите. Feels like the time has stopped again. Аз съм личен шофьор, направо таксиметров бакшиш от 5 дни. Почивката се развива много добре, като изключим, че всяка сутрин трябва да ставам в 8 часа, за да карам. Вълнуваш ли се за Ловеч? Първо да вляза, ще изкарам по-висок балът. Ще изкараш ли по-висок балът? Да. Това са 50 лева, ще се потрудя. Обещал съм ти 50 лева, ако изкараш по-висок балът. This journey never ends, it lasts forever. We can get better, we can get better, yeah, better, yeah, yeah. And if you make this dream come true, let the life inspire you. 'Cause now we're together, we will be better, we will be better.